Няма как да не стане. 3 години, да, имам тук в България 4 опита, като 3 от тях бяха с по 2 трансфера. За съжаление, неуспешни. Реално медицински причини така и не можаха да се установят. По-скоро го отдаваха на възрастта и общо взето казваха, че най-вероятно това е причина. Да са неуспешни опитите. Наш много близък познат. Ние така или иначе бяхме решили, че може би това ще ни е последния опит, който да направим, да отидем в Турция, защото знаехме, че събираемостта там е доста по-висока, отколкото в България. Решихме да опитаме и препоръчаха ни доктор Мелих и след срещата с него така успя да ми спечели доверието и затова решихме да работим с него. Той беше много внимателен, много изчерпателен, абсолютно всички изследвания, които имах, ги прегледа. Установи, че някои изследвания не са ми били правени до момента, поисках съответно да ги направя. Включително добре се отнесе, като не скри абсолютно нищо от мен. Бях абсолютно наясно с шансовете, с всичко, беше абсолютно откровен и въпреки това ми каза, че ще стане. Няма как да не стане. Аз му се доверих. Просто някакси ме спечели и с спокойствието му, и с подхода, който има. Защото това е много важно, да усетиш лекаря и доктора, който е срещу тебе. Доколкото си спомням, имаше някакви показатели, които просто тук не бяха ги пускали, които той ги поиска. Има малко, не искам да съм, общо взето негативно настроена срещу нашите специалисти. Аз знам, че и те направиха каквото можаха, но там имат едно малко по-различно, може би, отношение. Прави ми впечатление, че той изключително много държеше преди всяко едно следващо назначаване на медикаментите за стимулация да види какви са ми стойностите на хормоните и докато не излезнаха резултатите, просто не ми даваше нищо. Всичко беше изцяло поето от тях, като комуникация с доктора, като изпращане на изследвания, като получаване на обратна връзка, самата организация на пътуванията, тъй като мен ми се наложи 1 или 2 пъти да пътувам сама. Всичко беше организирано от тях, да ме посрещнат на летището, да стигна до клиниката, оттам да се върна обратно. Хотелите, абсолютно всичко. Нямаше изобщо за какво да се притесняваме. Включително много съм им благодарна, защото особено в случаите, когато бях сама, там е малко сложничко. Ако наистина са сигурни, наистина го искат, трябва да опита. На мнение съм, че човек наистина трябва до последно да прави опити, стига наистина да го иска, да не се отказва, защото колкото и да звучи като клише, наистина тези чудеса се случват. Може би хората не вярват в тях, но те се случват и точно в моментите, в които решаваш да се откажеш, то тогава се случва. Много пъти съм го чувала от мои приятелки, които точно по този начин са се развили ситуациите и при тях, и при нас стана така. Искам да благодаря на Константина, че ни се довери и много се радваме за щастливия финал при тях и със здраве да се отглеждат детенцето. А на всички вас, двойки, които се колебаете или пък искате инвитро процедура в Турция, можете да ни се обадите, ще ви съдействаме, до край сме с вас.